Два кръга преди финала на автомобилния шампионат на затворен маршрут, възелът в група Макси се затегна допълнително. Ситуацията след състезанието в Долна Митрополия бе в полза на Пламен Камбуров, който след финала край Плевен стопи по-голяма част от преднината на Константин Маршавелов в генералното подреждане. Второто място на Илия Царски обнадеждите му от Панагюрище, че дори без спонсорска подкрепа могат да се преборят за място на подиума, а защо не и за още някоя победа в оставащите два кръга. Явно Митсубишито на Царя вече може да дели Мегдан с най-бързия кавалерист в групата, този на Камбуров, стига да се опази от технически проблеми. Заради контестацията на Долна Митрополия, третото място в кръга се падна на Васил Важаров с Опел Астра, а Маршавелов си тръгна от Плевен само с 24 точки. Наред в пистовия календар бе състезанието в Бургас седмица преди края на месец октомври. На 22 и 23 край морето се надявахме да видим и другите от група Макси – Румен Дунев, Атанас Божилов, Христо Манолов, защо не и още някой гладиатор. По традиция бургаското състезание е около Димитров ден и нерядко ни е смразявало с температурни сривове, брулило ни е със северен вятър, но тази година метеоролозите обещаваха подходящи климатични условия. Тази година се очакваше писта Бургас да се вихри на ново трасе, което да постави всички участници в сравнително еднакви условия, поне по отношение познаването на терена. Точно така се оказа. Десетина дни преди определените дати, най-после организаторът Радко Петров уточни трасето и с благословията на управителния съвет на БФАС, писта Бургас щеше за шести път в рамките на 10 години да смени локацията си. Естествено, като най-заинтересован, лидерът в класирането след Долна Митрополия Константин Маршавелов потърси от първа ръка предварителна информация за конфигурацията и особеностите му. Състезанието щеше да е у дома в кавички на най-големия му съперник и се очакваше Камбуров максимално да се възползва от виртуалното си предимство. Публикуваната в интернет скица на маршрута показваше няколко дълги прави, свързани с обратни завои, а това облагодетелстваше максималните конски сили на Пламен. Трасето е интересно като конфигурация, има доста уловки в това трасе, но определено не е почистено както трябва за пистово състезание. Лично мене не ме притеснява, защото моята кола не е от как да кажа, няма толкова проблеми с това трасе за мене и за моята кола, за моя стил на пилотиране. Но на колегите, например, за Камбуров, Маршавелов, за Царски, за техните настроени коли, които са, как да кажа, те са за най-финно настроени, това трасе е много... Беше допълнително скъсено. Това също е едно голямо натоварване на скоростните кутии. Никой не го отчита, че при 6 обиколки тук има два обратни завоя. Значи при 6 обиколки имаме 12 пъти при включване на първа скорост, слизане до първа, и в двата манша са 24 пъти слизане до първа и обратно ускорение. Сега като го скъсиха на 10 обиколки, става 20 пъти единия манш и 20 другия път, 40 пъти отлагаме скоростните кутии на такова натварване, което на пистово състезание никъде го няма. Така, след прекъсване от една година, пистовия шампионат на България отново имаше кръг в Бургас. На пресконференция Радко Петров обяви, че очаква към 20 000 зрители край трасето, намиращо се на новоизградения пътен възел Запад в града. Освен това, писта Бургас 2016 бе обявено като първото автомобилно състезание в България, на което се въвежда електронната заявка. Дали поради въведеното улеснение и предизвикания интерес, но броят на заявените за участие бе рекорден, поне на книга. Общо 47 или 21 в група спорт и по 13 в групите Туринг и Макси. Права излязох в предположенията си, че в Бургас броят на максималните ще скочи, макар да не се знаеше колко от заявките са действителни. В крайна сметка, в началото на уикенда те намаляха почти наполовина. Един от екипите обаче увеличи състава си. Само преди 2 дни на Илия Царски му се роди син и още от събота панагюрецът черпи всички за радостното събитие. Появата на наследника на фамилията и продължител на славното име в рода – Иван Царски младши. Поздравления, разбрахме, че екипа се е увеличил. Да. Как е, малкия? Всичко е нормално за сега. Кой е по-щастлив? Таткото или дядото? Всички, целият екип сме щастливи. Честно казано, очаквахме да
отпразнуваш този старт и да не те видим в Бургас? Това за нас е празненство, в смисъл... Сега ще празнуваме тази седмица, живот и здраве. Новата. Кухите заявки се оказаха тези на Любомир Мечков, Георги Николов, Костадин Щерев, Иван Иванов и Ивайло Петков. А Явор Карастоянов предпочете участието си в Купа Дракон на същите дати. Така максималните останаха само 7, турингите 11, а в спорта в тренировките участие взеха 21. След Стара Загора имахме някакви проблеми в електрониката, които нямахме време да ходим в София, да направим нови настройки. И дойдох тук, вчера се държеше прекрасно колата, записах няколко обиколки, постигнах сравнително добро време за нашия клас. И се доверих, че за днес всичко окей, обаче се оказа, че в момента пак някакви проблеми прави. И сега сменяме свещите, ще видим дали някоя свеща не играе на момента. Добре, че има втори манш, така ли? Да, определено дойдох да подкрепя на Радко състезанието, да има автомобили, да се забавляваме, но сега с тези проблеми малко забавлението е на заден план. Така очакваните гръмки 47 се стопиха на 37. Стопи се като дължина и обявеното за 3100 метра трасе. С бюлетин номер 1 от съображения за сигурност, 2 от правите бяха скъсени и дължината на една обиколка се редуцира до 1850 метра. Това пък наложи увеличение на броя на състезателните обиколки на 10, за да се покрие дистанцията от 18,5 км за един манш. Още в съботните тренировки за мястото на старта пострадаха някои от автомобилите. Асфалтът бе добър само в новата част на трасето. За организаторите е много тежко да направят едно състезание в голями градове, какъвто е Бургас. Хубаво е, че има много голям зрителски интерес. Бургас го е показвало, но самото трасе, самата писта, ако мога така да нареча, не от най-подходящите за пистови автомобили. Явно организатор не е имал време да се подготви добре, не е имал достатъчно средства. Много е неравна, изключително неравна, което поврежда автомобилите. В серия Макси, заради вълнообразното асфалтово покритие, Константин Маршавелов остана без скоростна кутия и си тръгна за Пловдив още след първата обиколка. Царски имаше грижи с късата ос на междинния диференциал, а Камбуров с масления филтър. Та това породи и първия въпрос. Как половин година не стигна, за да се намерят едни 3 или по-малко километра в Бургас, по-подходящи за пистова надпревара? Както се оказа, това бе само началото на питанията. Макар най-големите рапатаци да бяха съкратени, останаха доста опасения и притеснения за техниката в предстоящата пистова надпревара. Заместник-министърът на спорта Асен Марков бе отделил почивния си ден, за да пътува до Бургас и да разведе сина си из боксовете, предавайки любовта към високите скорости по пряка линия. Не пропусна да поговори и с много от състезателите. Докато механиците за последно лъскаха колите, из бокса се разходиха и пазителите на реда на 2 крака и 4 лапи и предизвикаха всеобщото възхищение. А редът и дисциплината бяха гарантирани. Някои се допитаха до съдбата и се оказа, че ги очакват добри емоции. Нетърпеливата публика вече бе заела места около трасето. Сериозна варненска група бе дошла да подкрепя състезателите. За официалното откриване пристигна и кмета на града Димитър Николов, който е известен със спортните си пристрастия и особено към високите скорости. Той не пропусна да се разходи из сервизната зона и да поговори с малки и големи любители на автомобилния спорт и неговите разновидности. А фамилията Бакалови се радва вече на 3-то поколение в моторния свят. Популярно и очаквано състезание в град Бургас, което събира страшно много публика. Една от причините е да призовем в самото начало за по-добра дистанция, всички условия на безопасност да бъдат спазени и допълнително да бъдат обезопасени, ако е необходимо, всички участници. Надявам се, днес е времето изключително добро, всеки от вас да даде максималното от себе си. Хубавото за това е, че и пред нас присъстват и най-младите ни пилоти, Мартин Янков и Алекс Бакалов, които са новата надежда на град Бургас. Тук заедно с
ветераните. Става едно символично предаване на майсторството, на професионализма. Бургас е град, който живее с автомобилния спорт. Пожелавам на всички вас успешно представяне и да останете удовлетворени от днешното състезание. Успех! След церемониалния старт, по традиция, всички се отправиха към секцията с светофарите за демонстрация на стартовата процедура. От светването на първата червена светлина до изгасването на последната бяха нужни повече от 5 секунди, а това определено щеше да затрудни най-вече група Макси и да подложи съединителите на мощните машини на истинско изпитание, а нервите на пилотите на як стрес-тест. Разбрахме, че и в твоята кола е имало повреда. Да, скъса се една ос. Не знаем дали е следствие на това неравно трасе, но може и така да се тъмнува. Познавачите вече бяха наясно, че фал-стартовете са неизбежни и се скупчиха в зоната в очакване на събитията. В това време младите картингисти демонстрираха умения. Производителите гарантират 5% по-икономични от автоелия. С леко закъснение според графика стартира първия манш за трите групи. В серия спорт безапелационен успех записа Симеон Симеонов, което подпечата шампионската му титла за 2016 година. Той си тръгна от Бургас с максималните 52 точки. След него финишира Слави Рупчев, на стълбицата стъпи и Искрен Веселинов. До карирания флаг стигнаха 13 автомобила. Тук обаче ще вмъкнем втория въпрос. Колко тура трябваше да се развява опасно бронята на този участник и да застрашава останалите, за да бъдат предприети някакви мерки? Добре, че тя самата се откачи, слава Богу, без да нарани никой, за да се превърне в ценен сувенир за чевръстия маршал. В серия Туринг станахме свидетели на нещо необичайно. Лидерът във временното класиране Иван Влъчков получи технически проблем още на старта в първия манш. Повреда в полуоската спря устрема на 17-годишния младок, а в негово отсъствие 67-годишния Стоян Апостолов зарадва съгражданите си с прекрасна победа. Във втория манш обаче Влъчков не допусна изненади и, потегляйки последен, направи карането на живота си. Още във втората обиколка стана трети, а 2 тура по-късно поведе колоната и разби конкуренцията. Така се превърна и в най-младия шампион в българския автомобилизъм. Много драматичен сценарий, но с щастлив край. Благодаря на всички за вниманието. Не беше лесно. Конкуренция има. Стоян Апостолов ми е основната конкуренция човека. Някакви 50 години ви разделят във времето. 50 години кара като тинейджър още. Нищо не го спира.
Така зрелищно състезанието в клас AC3. Футболна неделя по ринг с мачовете на миланските грандове от серия А. Червено-черната част на града е в еуфория след грандиозната победа над Ювентус. Милан е на 2 точки от върха и мечтите са все по-дръзки. В 11-я кръг русонерите приемат Пескара. От 16 часа пряко по ринг. В 21:45 за Интер предстои далеч по-тежък двубой. Гостуване на моряците от Сампдория. Въодушевени след триумфа в битката за Генуа. Изживейте емоциите от италианското каучо. Само по ринг и онлайн на Voyo.bg. Първа стартова позиция имаш днес за първото състезание. Какви са очакванията ти? Аз винаги се боря за добро представяне. Ако мога да спечеля, ще е много добре, но пак казвам, на автомобилните състезания трябва човек да има и късмет, трябва да пази автомобила. Автомобилът е подготвен, конкуренцията е на ниво. Ще се борим. Времето е с вас? Да, времето е с нас, но като цяло вече това, че е малко студено, контакта на асфалта с гумите вече не е толкова добър. Автомобилите са доста сериозни, доста мощни. Самото трасе е осеяно с високи тротуари, които са предпоставка за трябва много да се пазиш. Аз, например, вчера закачих леко единия тротуар с задна дясна гума. Но трябва да си много внимателен. Градусът на напрежението видимо се покачи, когато на старта заръмжаха стотиците конски сили на група Макси. Първи на линията се нареди Илия Царски, до него бе Астрата на Васко Важаров. На втора редица се подредиха Пламен Камбуров и Красимир Боев. Зад тях бомтяха Атанас Божилов с Тойота Селика и Стефан Либертинов с Фиат Уно. Началото на Царски бе стремглаво и той поведе колоната, а 2 обиколки по-късно рейс-директорът Валентин Бонев показа табелата с наказание от 15 секунди за фал старт на Камбуров. Това не охлади ентусиазма на Царски и 9 обиколки. Той не допусна софиянеца да го доближи. Изненадващо обаче, на последния обратен завой в последната обиколка, на 100 метра преди карирания влак Илия дръпна гъста. Огледа се, ослуша се и когато влакът Камбуров изтрещя покрай него, едва тогава подаде газ. Веднага след финала попитах верния оръженосец на Царски Димитър Димитров каква е причината за странното поведение на царя. Отговорът бе, че той му казал да се пази, защото може Камбуров, увлечен в преследването, да допусне контакт между двамата. Така, от съображения за сигурност, Илия приключи втори, но заради наказанието на Камбуров си остана победител в серията. Интересен първи манш, сериозна битка направихте с Царски. Как видя ти състезанието? Значи състезанието мина перфектно, без никакви инциденти и искам да благодаря на публиката за аплодисментите, които получих. Спортните комисари ми дадоха фалстарт, тъй като просто автомобил е много леко мръдна напред по инерция, но все пак това са правилата и фактически сега с първия ман се класирам втори и втория път стартирам от втора позиция. Няколко думи за трасето. Вчера разбрах, че си имал технически проблеми. Мисля, че технически проблеми не ми идват от трасето, но мисля, че по-точна равносметка ще дам след втория манш. Веднага след края на първия манш, стотици зрители се изсипаха на трасето в търсене на приятели или на по-добра позиция за наблюдаване. Може би трябваше организаторите да пуснат някакви по-експресивни демонстрации, но и почетната обиколка на спонсорските камиони свърши работа и прибра хората зад загражденията. Бе ясно, че във втория манш няма да има подаръци и резерви.
Началото му се превърна в най-обсъжданата тема през следващите 48 часа. Основният въпрос бе има ли фалстарт и кой го допусна. На първия стартов ред застанаха Царски и Камбуров. Ето и всички кадри, до които можахме да се доберем. Кой крив, кой прав, ще оставим на съвестта на тримата спортни комисари. Емил Захариев, Пламен Иванов и Стефан Хаджилуков си знаят какво са коментирали, как са взели решенията и дали са били единодушни. Аз ще оставя кадрите да говорят. Във втория манш Илия Царски бе изключително бърз и не показа грам за мислене в нито един от завоите. Колата му се държа перфектно и ни припомни старите времена, когато панагюрецът властваше по трасетата. При затварянето на поредната обиколка Камбуров дори допусна грешка и Царски успя да си поеме и глътка въздух. Той смачка конкуренцията и прелетя край карирания флаг пръв. Този път нямаше реверанси, а до края на дистанцията така и не видяхме табела, че някой е допуснал фалстарт. След края на състезанието, преди награждаването, Илия Царски бе много щастлив и обяви: Благодаря за възможността, която ми давате. Тази победа и посвещавам на моя син. Второ, моята фамилия и на втората част от моята фамилия, мой екип. Които са едни феноменални момчета. Бориме се всички трудности и дойде момента да успеем. Поздравявам всички, които завършиха и всички, и организатора също, като се потруди. Пожелавам му за другата година още по-добро трасе. И най-вече на феновете, че са тук и ни подкрепят. Благодаря. Освен, че се присъедини към благодарствения хор към организатори публика, Пламен Камбуров уважи и колегите си, но накрая пусна капчицата катран в кацата с мед, загатвайки, че все още нищо не е приключило, а тепърва започва. Искам да благодаря на публиката и на желанието, което имаме ние всички за да бъде автомобилният спорт по-атрактивен и по-безопасен. Това състезание ми трябваше само да завърша и не мисля, че дадох всичко от себе си, но все пак състезанието си е състезание и никога не се знае какво ще стане. Имам претенции към относно фалстарт втория път, но това ще го преценя спортни комисари. Оставам изцяло всичко да решат те. Може би най-щастливият в края на деня бе Красимир Боев. С спечелените 27 точки той също стъпи на подиума. Във втората тренировъчна сесия да направи това ли ти помогна да стигнеш до третото място сега? Здравейте на всички в
фена на този спорт. Повече тренировки трябва, аз нямам такъв опит в автомобилния спорт на писта. Така че искам да благодаря на моите механици, които се потрудиха между първия и втория манш усилно, непосилни умения и старания положиха, за да стане тази кола за втория манш в момента. Имахме проблеми и вчера, и днеска и така нататък. Искам да благодаря на организаторите, най-вече на Радко, който с много усилия прави тази писта да я има в Бургас. Искам да благодаря на колегите и на всички зрители, които са тук, да подкрепят всички нас. В крайна сметка Царски спечели 50 точки за първите места в двата манша. Камбуров е с 38, а Боев с 27. При по-малките кубатури в тази група първа победа записа Стефан Либертинов, следван от Атанас Божилов и Васко Важаров, който не финишира заради проблеми във втория манш. Раздадохме купите, разляхме шампанското и с чувство за изпълнен дълг си тръгнахме към столицата. И някъде в началото на магистралата телефоните се раззвъняха. Контестация на Камбуров срещу Царски за допуснат фалстарт била уважена от спортните комисари, които отнели победата на Панагюреца във втория манш, добавяйки му 15 наказателни секунди. Според правилника, това би трябвало да свали Илия на второто място в крайното подреждане за бургаския кръг, а победител да е Пламен Камбуров. Да, аз съм в тази позиция в момента, защото съм с един старт по-малко. Може би, ако бях стартирал на Велико Търново, щях да съм първи в класирането в момента. 2 дни след края на писта Бургас, Илия Царски е депозирал жалба към спортния трибунал срещу решението на спортните комисари и сега ще чакаме присъдата от тях. Аз също имам едно пропуснато състезание на Русе поради технически причини, но това мисля, че не ми пречи в момента да съм лидер в класирането и на следващото състезание единствено трябва да видя карерния флаг. Успех на всички! И тук вече въпросите заваляват. Към спортните комисари. Защо не видяха фалстарт във втория манш, макар че и тримата бяха именно на старта? После, защо не се самосезираха, а чакат Царски да им свърши работата? 6 минути закъснение ли струва истината? Защо на сайта на БФА се липсва каквато и да било информация за случващото се? И в крайна сметка, чрез жалби ли трябва да се решава класирането в едно състезание или на пистата? Защото от 6 кръга до сега, именно контестации са променяли подреждането след финала в няколко от тях. Ето и кратка ретроспекция по кръгове. Единствено на Дракон 1 всичко се размина мирно и тихо. В Велико Търново Камбуров протестира срещу Маршавелов за невлизане в закрит парк, в резултат на което Косю бе декласиран, а Пламен остана без лиценз за 3 месеца. В Русе Камбуров не кара по технически причини. В Стара Загора Камбуров се жалва от Маршавелов за контакт. В петия кръг в Долна Митрополия Камбуров се жалва, докато не накажат Маршавелов, а в Бургас обвини Царски за фалстарт. С това изреждане не нагнетявам напрежение, просто излагам фактите. Дано спортният трибунал най-после да обяви и крайното класиране от 6-я кръг в Бургас, защото след изборите ни чака и логичния завършек. Шампионат 2016 ще приключи там, където започна, на пловдивската писта Дракон, при Благоевградска организация. Дали ще победи най-добрият в карането или най-добрият в писането, ще разберем на 13 ноември. Елате и вие в Пловдив!